Днес ще видите на летище Терминал 2 сме. Ще летим за Италия, Болония. Болония, Италия е държавата. А града е Болония. Ето ги. И ще летим, ще снимаме как ще летим. Аз съм до прозорчето. Чекай, не. Къде ти е билета? При тачи. Има в телефона. Не. Това не е в телефона. Не. Ти това на кое място си, бе? На 20 ф. До Ние сме на прозорчето. 3, ние не сме на... Ние с от 8 до 11 минутито. Ние сме на 3. Ние сме на 3 седалки, пак мама е на... Нали? Да ви кажа ли, че може да децата да сме на едно цяло реч? Да не сядаме на местата си, просто цар седна в края, за да снимам и вие до мен. А другите родители на къндаманда. Не Може? Не може така. Може ли си на телефон? Да, може. Добре, ще седем така. И хора, така чакаме багажите. Когато чакаме да се чекираме, ще дойдем. Чао. Хора, тук сме с Митей, чекирахме се и отиваме. Ей, това е забранено. Ей, тук сме с Митката. До после. Айде. На багажа. Айде, сега ще ни ги проверяват. Ето я, айде. Чао. И хора, сега ще летиме с самолета. Покажи това. Ето тук ще ви покажа пистата за летене и слизаме от Б3 надолу. Към Б3, да. Ето я адито. Слизаме. Его и вучката. Ако спечелиш пари да ми Ще ти дам заплата. револютниш някакви на мен. Не нямам револют. Ще измислим нещо. Дими. И така хора. След малко. До след малко, където ще летим. Чао. Хора, забравихме да видим чимицето. Ето тук има много яки неща. Ето ги. И така хора. И в Италия ще ядем сладолед, когато сега ще летим и ще влогваме. Първоначално, като летим, няма да мога да снимам, защото съм с слушалки. Защото може да не се запушат ушите. И като литнем ще се видим. Ще ви покажа самолета, с който ще летим. Сега го пак Митката. Ще летим ли, бе? Да, бе, много Да, ясно. бе, ще летим ли, бе? Направо ще излетим. Ще летим. Ай, чао, хора. На чекирването. Чао. Ето ни пак хора. Този път вече литнахме. Хора, тук сме с Адито. Ето я и мама. И след малко кацаме, ще ви покажем малко самолета. Ето го. Самолета отзад, отпред. И като почне да каца, ще се върнем. Чао! Айде! И до после. Кацаме! Ето ни! Ще удря! Като гледам, ще удря!
Така да правиш. Браво! Браво, и да станеш пилот, да казваш. Не казваш така, не. Еми, до после хора ще ви кажа аз. Чао! И хора, кацнахме, ето ги. Болония сме. Тоест в летището на Болония. От тук ще литнем в събота. Ето я Яди. И сега ще ме снима. Здравейте хора! Ето ни смитката. И такова. Ще ходим да ядем пица. И спагети. Да. Такова. Хотела ни се намира в центъра на Болония. И като хапнем пица, или понякога ще се върнем. Айде! Чао! Хора, това е Ламборгини. Гледай, виж го. Охо, виж го. Ай! И хора, вижте, сега ще ви покажем ето тук нещата. Чашки на Ламборджини, хора. Айде. Ето ни хора, пак отново. Тръгваме с бързия влак, нали мемите? Димо, дай ръчичка на майките на бащата на Не, Ази. Наляво. Добре, хора, наляво сме. Така. До после, хора, до бързия влак. Чао! И хора, в момента се качваме на бързия влак. Ще се движим по тази лента е там. Маркони Експрес. А Маркони Експрес вика мицето. Еми на Маркони Експрес. Опа, нависоко сме. Ще се движим по тази лента. И до после, хора. Чао! И хора, това е бързия влак. Ето го! Маркони Експрес. Чакай да видим се. Маркони Експрес. Тук имаме някаква хенджа китайска машинка, която не работи. Добре. Тук сме сади и мите. Не, това е бързия влак. Маркони Експрес. Самолет, хора, излита! Това е самолет. Това бяхме ние преди малко. С Италия децата книги таксувахме. Да, големи сме. Това е въпросът. Сега бързия влак ли? Това влак ли ще ползваме или другия? Другия. Айде после. Хора, тук сме да обядваме. И като се обядваме, ще се видим. Айде да сипва вода. Дай. Поръчали сме. Амитито пица. Това беше Амите. Маргарита. Аз съм пица с месо. Прошуто. И после. Чао! Чао! Хора, наядахме се с Митето и Адито, която беше първа. Това ми беше обяда. Показваме. Това е на Мите. А на Ади не баш, но добре. Малко чуваме в квартирата. И сега, като тръгнем, отиваме в квартирата и там ще ви снимаме самата квартира, така че да. Да, в една стая сме. Не 3, 7 сме. Тримата сме в спалня една. Айде, чао. Чао! И хора, ето ни Садито и Миташчето. Отидохме да се настаняваме, само че чистиха и в 3 часа ще се настаним. И така, хора, когато стане 3 часа, ще ви влогваме и ще ви направим рум-тур на нашата стая. Така че, айде, чао! Хора, правим рум-тур на стаята. Ето я, Ади. Първата стая.
Така, прозорче. Минаваме към втората стая. Тук си имаме неща, гардеробче. И минаваме към третата стая. Ние си имаме и тераска. Ние сме тук двамата седим. Дайте Другия вариант е такова. тримата да спим. Дайте тримата да Дай с тримата. Така? Тази стая е по-голяма, ако може да тримата. Не радите сега с тия дрехи. Ей тук. Тази стая е по-голяма, ако може да тримата. Ама аз искам на високото легло. Давай се съберем. И е тук ни е кухничката, хора. Я да видим погледато, бе. И до после, хора. Правим анбоксинг на това дет си взехме. Така ще спиме в друга. Аз ще почна първо и после ти ще... Давай аз първи, така? Добре. Хора, аз имам тефтерче. Видео е. Да, отваряме го. Покажи го на камерата. Показваме го. Има си месеци, които мога да си записвам какво правя, за да не ги забравя. И това е много яко. Така, аз мога. Аз си го слагам някъде. Сега е мой ред. Това на италиански хора не мога да го прочита. Ще пиша на български, бе. Така, готови си ли с моето? Това отива много. Колко му даваш от 1 до 10? Мамото си. Давам му 10 от 10 хора. Минава да кой си спира. Така, аз тук имам едно портфелче много яко. Не може да сте тук вие. Ето, така. И имаме... Да, имаме и тези цветя. Да. И това е от мене. Така И до после, хора. Айде. Хора, тук сме сади. Пак. След малко ще ходим навънка да се До разхождаме. сега хора бяхме на пазар и си взех ето това нещо. Сега ще го пробваме заедно с вас. Дали, виж какво има. Остави го. Нека да пробваме. Добре, Адито го пробва. Как е? Ще издърпам цялото. Доста добре. Нали, маршмелъл на Харибо. Имаме още 4 такива. Аз взех 2 за мен, за Димката едно и за Митото едно, обаче те няма да дадат. И сега ми остава 4 за мен, които ще ги изям. И да, приятели, до после. Айде, бай! Ми хора, хапнахме, вечеряхме и сега ще лягаме. Дано ви е харесало това видео. Абонирайте се за канала с камбанката.